Как да накараш мърша да ти пусне? Минет. Минет е една от най-разпространените форми на момичета, пристигащи от някое село в София. Синоними на минет са ковра, потка, мърша и много други думи, на които те се обиждат, нищо, че самите те знаят, че това е истината. Тези минети във Фейсбук най-често се снимат с устните напред, не за да изглеждат красиви, а за да покажат на обществото, че са много добри в правенето на френска любов. Минетите винаги се правят на недостъпни, но ако им покажеш 20 лева, ще скочат, все едно са открили топлата вода. Ако си загорял чикиджия, искаш да топне чушката в боба, мястото, където ще откриеш малолетните коври, са детските дискотеки като Sin City, Golden Moon, Cotton, Playhouse и други места, които се посещават от ефтините златотърсачки. Винаги имайте едно на ум, че минета, който танцува с вас в дискотеката, има голяма вероятност да има батка за гадже. Ако видите някой да се приближава към вас, гледайки ви лошо, бягайте. Не се притеснявайте, че ще изпуснете момичето, което се е ебало с половин София, нищо, че още няма 16 години. Когато минета излъже гаджето си, че има работа с майка си, тогава тя ще ти се обади да се видите и да я почерпиш кафе, защото тя няма пари. Като за награда, че си я почерпил, тя ще ти върне жеста с свирка в тоалетната. Минетите лесно могат да бъдат разпознати по дрехите. Най-често носят клин и блуза втора употреба за 5 лева от Битака, обувки от лицензиран магазин за дрехи втора употреба и яки за 8 лева от магазин с оригинални стоки, произведени в Китай. Бележка на автора: когато хванете минета за подката през клина, ще усетите, че нещо не е наред. След като подката разбере, че сте й намерили кусура, доброволно ще се съблече и ще ви накара да я възбудите с език, нищо, че е сиренясала и космата. Понеже сте загорял чикиджия, който само иска да оправи подката, няма как да откажете. Не забравяйте след това задължително да се изкъпете с белина и да си измиете зъбите от сиренето няколко пъти, след което изгорете четката ви и си вземете нова. Шерни това видео да си знаят.